Здравейте! Днескашното видео ще е малко по-различно. И не защото съм вкъщи, то няма да бъде вкъщи. То ще бъде една история. Една история за приключенията ни с моите две приятелки, Юлия и Ния, до една мистериозна земя, наречена Лакатник. Но може би тази земя не е чак толкова мистериозна, тъй като с влака от София може да се стигне за около час 40, час и 50 минути. Там реално е много красиво. Самото село е разположено в Стара планина, под връх Яворец, на брега на река Искър. Мисля, че и гарата е доста известна, но май е доста стара. Дълго време се чудих да направя това клипче, защото докато го обработвах, не ми харесваше как се получаваше. И след това пробвах втори път и тогава малко повече ми харесваше, но някакси не беше това, което търсех, но... И следах новото клипче на Цуро и тогава... Бум! Идеята дойде. И надявам се да не го копирам не е нарочно, т.е. нарочно е, но... Да. За да се вижда телефона ми и начинът, който искам. Ето това е ъгъла, от който снимам. Сега просто ще разкажа историята, т.е. ще има кадри и всичко. Приятно гледане, надявам се да ви хареса. И нашата история започва от гара, централна гара в София, където трябваше да хванем влака за Лакатник от 11:25. Но някои неща се случиха, които ни изненадаха. Тървахме първия влак, но си намерихме друг влак. И... което беше доста скоро, което беше супер. Аре, спри си говориш сама. Разказвах как изтървахме влака. Да, просто всички сме бети и да, всяко за 20 минути. Ми е доста тъпо. Да, и вие не бяхте купили билети, така че бети. Да. То на крива ракета. Космоса е вино. Иначе самото пътуване във влака беше много яко. Ева, значи, Ева смиреше капа и аз всичкото отгоре се къпе. Сега като отидеме, съм сигурна, че като се събои чорапите и обувките, ще смърди на крака, ама много жестоко. Наистина не искам да си помислям колко гадна ще е тази миризма. Наистина ми е супер гадно. Стигнахме. Тук виждате ли една къща е там? Някъде горе на скалите. Не. Ето е там горе. Ето, чакай, на обратна камерата. Е там горе. Ами, така, значи излязаха от влака, стигнете от влака, не знам дали нещо се е чуло, но тук сме в Лакатник. Защото Юли много даваше зор да дойде. Да, и сега няма да съжалите, искам 5 лева за ориентация. Ето я. Маре, толкова красиво! И Юлия не знае къде се намира. Няма ли Google маска? Няма обхват. Не ще им се обадим като стигнем ли? Не, има. Ето го може за мен. Добре. Малко кратка пауза на видеото. Юлия в естествения си хабитат. Имаше гущер. Може жаби да лови на там. Ей! Добре, хайде. Просто, трябва да го ставиш някъде просто да стане. Добре, само да снимам реката. Може ли ние да дошли Ева и аз да правя река? Само че къде ще оставим телефона? Как бързо почакай? Защото не искам да пада в реката. Да те решетки. Да, чакай, Юлия, права и така, ако оставим ранече... Дай раницата турбата... Няма ли да се нацапат за... Нищо да. Не, делото ми.
Ама се стане. Сега ще имам потни петна на мистици. Same. Защото I'm savage. Да, аз съм savage. Опе прътко. Нека да си измия краката в тази вода, разбираш ли? Буквално искам да джапаме вътре. Искам да Добре, чакай. И всъщност, когато бяхме на реката, през този мост, беше много яко, защото дойде някакъв дядо, който нали, искаше да пресече моста и ние си бяхме сложили багажите отпреди, трябваше да ги разчистим. И нали му се извинихме, те нали каза, няма проблем и ни каза няколко мъдри неща за живота, каза, нали, защото ние тогава се снимахме и беше много епично, защото си дигавихме просто. И той просто каза, че трябва да си живеем живота на макс и да правим такива глупости и да не се притесняваме, защото един ден ще остареем и ще съжаляваме, че не сме ги направили. Така че този дядо беше 10/10. По пътя се натъкнахме на някои странни неща и следващото нещо го откраднах от един от пост на Юлия, защото просто е много смешно. Не, моята. Скибиди. Тази пътечка е много яка. Опа. Започва екстремното нещо. Да снимам ли и докато правя това? Не, тук да си ги краката. Тук много. А къде е? Уайно! Добре, имаш ли нужда от ръка? Аз ще ви заснемам и няма да помагам изобщо. Чакай. Ей! Я го не оставя. Давай. Ние стигнахме и сега се оправяме и ще се събуем не по черапи, боси, за да влезем в реката. Добре, хора, сега сме в реката. Те оправят някакви скучни неща. Не, ще се оправят музиката. Ой, Мари, тук. Поставили сме си нещата да са на студено. Но виждате ли, искате да видите как морковите и краставиците ще се тръгнат. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вижте, това е моят кораб. Хайде, върви нататък. Защо върви на обратно? Това е много смешно. Надявам се да не влезе вода вътре, но да се отворена кутията. Опасни са, добре. Вървете! Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Не. Има пиявици? Ама аз стъпих там! Не, морковите ми! Аз съм царят на скалата. Вие! Всички! Вижте! Късмен. Така ли? Искам да сгача спинките как турнем. Не искам никога да турнем. О, хайде, не започвам да позица. Чакай, когато си бяха на скалата и... Цар на скалата! Ау! Имам оранжева папероза на раницата, на оранжевата ми раница. Вие пака ми? Да. Ама също. Вау! Природата ме интересува. Дари с ръкавица. Ще снимам Юля как кулинарство. Да рожеш. Сме по 40 килата не е постигна. Ще кихна. Благодаря.
Сега да го тестваме този салам. Искате ли бисквитка? Ира, ти не искаш бисквитка. Мога да го пробвам. Това е нещо много неестествено. Йей! Природата се тръгна. Вече мога да се фокусирам изцяло върху Юлия. Опа, може малко без искала да съм дамокрила. Махнете се. Остана с музиката. В момента се изтегля, мога да пусна нещо, ама да стане по-бързо да не ти по-бателя. Иначе това е хляба. Добре, давай. Кажи си шегата. Има пъпъм лъжички. Някой поп си остави лъжичката! Помощ! Уоу! Това вредно ли е за тях? Чакай я. Искам да видя! Искам да видя! Аз самия искам да видя. Да го спомня. Дай да видя. Искам да имам ферма да пъпъм лъжички. Дай ми да Това е видя! странно. Добре, защо искаш топовете да ти оставят някакви лъжички? Продължавай, забавлявай се. Дай ми! Ето това ще бъде бъдеща гривничка за крак. Юлия просто изчезна. Това е колонката и якото на ние. Вижте, тези пеперуди са много красиви. Нека отидем при тях. Имам неща между краката. Скибидичка. Тук е много свободно. Вау! Сега ако си изтърва телефона във водата. И площ за мен е час. Тук си. Само обичам те, защото някакъв малка. Обичам те. Харесвам те. Чакай, тук ще го... Пишли заедно. Ела с мен. Не Доволе си. Не, бързо. Мами, ау. Бавнярка. Ще не си получиш телефона. Сега ще ви открадна от тази и ще избягаме. Здравейте и добре дошли в моят влог. В момента се намираме на едно тайно място, което ще гейткипваме. Тапачката пада. Олигофренка. Много е смешна. И сега тук настъпих нещо. What the fuck е това? Това е дърво. Той както и да е, ако виждате, ние в момента се намираме на една река. Ето тя е зад нас. Тук някакъв микроб ме пръска. Тук аз съм си се тъпнала малко такова. Сега ще пускаме лайв. Искам много розички да събереме. И ето там, както ако виждате изобщо, там е Ния. Вижда ли се? Ето това там е Ния, която също се заснема нещо. И тук има едно детенце, което страда от тежък аутизъм. Телефонът ми тук е бавняр. Лайнари много. И това сме ние общо взето. Всички пички скачате в колата общо взето. И сега ще избягам с телефона. Тапачка. Сега трябва да изляза.
Ама ти даже не си на дълбокото. Искаш да вляза на дълбоко? Да, трябва да влезеш на дълбокото. Чакай, че не виждам какво снимам. О, да. Еми, навиги, направо ги сваляй. Тук още един екстремист се пуска в това преживяване. Нещо да кажеш на камерата. Въпително. Та си намокри гащите. Тъпачка! Не, моите са мокри, акшени. Уши си свикнали. Ей, там има една огромна жаба. Аре, скачай! Не скачай! И Юлия така предположи. О, чакайте! Да, аз ще отидах след втория камък. О, какво яка... Ето тук има още една боболечка. Идва много опасна боболечка. Дори не знам дали е така. Внимание! Излязло е опасно. Аз ще идем там. Юлия! О, Юлия! О, Юлия! Rar! Яно, сякаш някакви неща лазят по мен. Тук... Хора, тук има тези големи... Има много голям цветен гущер. Чакай. Ето го там. Ето го там. Този камък прилича на карава. Скоро нашето пътуване ще бъде към... Тоест не, пътуването ни още ще започне, но... Престоят ни тук ще приключи и ще трябва да се приберем. Да си съберем нещата. Беше много славно. Дивото, природата. Там седи телефона ми, Юлия. Интрусив този да го бутна. И ще го... Опа. Ето да донесе бъс и не знае. Тоест тя знае, че съм тук, но... Не знае какви мисли съществуват в мен да съборя телефона ми вътре. Защото е iPhone. Не, ще се. И преди да си тръгнем от тук, нашите последни мигове, какво мислите? Не мога да хвана всички. Да, благодаря, не мерси. Дето е след уникално преживяване. Искам 100 лева. Ракията беше много вкусна. Ракията. Дроздова. Буквално агнето беше сочно. Да. Искате ли да палим по още едно и да се стягаме? Добре. Ето нашите цигари. На края на това, после ще снимам още, но нека се насладим предните мигове, без устройство. Шега е тази мизерия, трябва да събираме. Ай, там доматите да не ги събираме. Вижте от тази бутилка какво прави просто. Моля ви, вижте бутилката. Айде да събираме. И не си оставайте никога бокуците в природата. Не сега всичко ще съберем. С жалост. Ето го приятеля. Този приятел. Хей, куче. Гледам как ми пише телефон. Виж всичко е точно. Аз преди малко без да изключих. Без да изключих. Да, буквално. Чакайте. Може ли? Ще бъде ли твърде нагло? Сега сме на гарата. Опа. И влака пристига и сега се върви. Влака! И след малко ще потеглим! Беше 5:55 и ние си пожелахме да хванем влака и го хванахме. Може. Ние седяхме и си говорихме. Но всъщност една жена ни каза, че влака идва.
имаше... Защото той беше на друго място и можеше да го изтървам. Аз съм Ева. Обичам да преследвам хората един вид от краката. А Юлия сега отиде до туалетната и май се завърши. Как беше? Пати гнусотията. Как беше експириенсът в туалет? Аз мисля, че ще е по-добре, отколкото другите кених на този врат. В момента, който отвори вратата и ме луха. Качеството просто е поглотително. Ами, това е края на нашето пътешествие. В влака се случи лек инцидент. Защото имаше едни домати, които аз трябваше да прибера в раницата на Юлия. По-скоро водата трябваше да ми прибереш в раницата. Да. Ти ми я прибра много добре при това. И да кажем, че... Направи ми доматен сок. Да. Имаше лек инцидент, но всичко свърши много щастливо. Поглеждаш се, като се прибираш, защото... Ти скорби. Не, реално? аз го направих само за да има история за видеото. Да, да има твист. За да стане забавен блог. Да, буквално. Това беше нашето приключение, беше 10 от 10. Вие как бихте го оценили? Реално, аз искам да знам харесва ли мястото, защото... Да. Беше много сърди. И ръката беше така. Искали Да си по-друго ще кажете. Мен ми хареса вайбо и природата и всичко. Бяхме дечица. Притичаха в ръката. Сгоряхте ли? Ева, не се съблече да се оправите. Да. Благодаря, че изгледахте това видео. Много да ви е харесало. Добре, ти снимаш. Добре, да не се виждайте така. Добре, благодаря, че изгледахте това видео. Бъдете щастливи. Бъдете щастливи и вие отидете някъде. Абонирайте се за канала на овцата. Ударете камбанката, за да получавате известия за новите видеа. Абсолютно. И коментирайте отдолу. Ева, не струва. Сигурно трябва да сложа субтитри, защото нищо няма да се чува. Не молете Ева за услуга. Долу в коментарите искате да пишете. Откъде дойдохме. Да, благодаря. И отидете и вие на приключение. Чао, чао! Викайте Помахайте. влака. Алигатори във влака. Ту-ту-ту. Исках да благодаря и на Юлия, на Ния, че се съгласиха да снимам клипче, когато бяхме там и че бяха скибиди сигмите и също трябваше да цензурирам половината клипче заради Юлия. Но както и да е. Той трябваше да махна половината сцени. Но така не ще стане 40 минути сигурно, така че всичко е точно. Много благодаря, тя, че ни заведе там. Беше много забавно. Това клипче стана малко по-дълго. Няма лошо. Ако сте издържали до края, благодаря. Наистина оценявам го. Много ми е забавно да правя тези клипчета. Никога не изоставяйте детето в вас, защото той има нужда от тези неща. Дръжте го живо и вие ще бъдете живи. И да, имайте усмихнат и прекрасен ден или нощ.